Здравейте, по-здрава нация. Времето е страхотно, птичките пеят, обаче пари няма. Ако ви е писнало от кръвожадни лихвари и ако ви е писнало от гадни фирмички за бързи кредити, които гледат да ви прецакат информацията в кредитния регистър и после не могат да теглите пари, тогава ви съветвам да посетите офиса на шампиона по кикбокс Даниел Илиев, който отвори своя офис за бърз кредит на Черковна 23. Това е неговия офис и ние тук поставяме една революция в микрокредитирането. Защото за нас абсолютно няма никакво значение вашата кредитна история. Когато дойдете тук, единственото нещо, което се нуждаете да имате у вас, е лична карта. Чекайте да не биде да съм се забравил. О, ето я. И срещу тази лична карта получавате нужната от вас сума и за вас ще съдим единствено и само по това как е вашето отношение към нас. Защото за нас не ни интересува абсолютно какво дължите при другите фирми. Даниел Илиев опрощава абсолютно всички ваши дългове и ако желаете да се възползвате от последния шанс, ние сме последната защитна линия, която ви гарантира, че ще получите финансите, които имате нужда, точно когато ви трябват. Заповядайте!